Кристина от Кристина Прогрес. Това е работата, която съм имала цял живот. Аз съм създала Кристина Прогрес. Английски, руски, френски, испански, португалски. Учила съм чешки, сръбски. Докторантурата ми е езикознание. По принцип не уча езици изключително лесно и затова смятам, че мога да помогна на нашите ученици, защото разбирам предизвикателствата им. Най-трудният език за всеки човек е различен. За мен може би немски. Защото това е моята любов. Аз винаги съм обожавала български, винаги съм го разбирала, това просто винаги е било вътре в мен. Ами, зависи от човека. За някой може въобще да не е важно, за други това е живото спасяващо, така че всеки сам си преценява. Труден е, но с правилната подкрепа може да се стигне много далече и има ученици, които наистина говорят свободно български, така че за тях пък е лесно. Забележителности. Българският трябва да е нещо приятно, българският трябва да има желание да се учи и когато го научиш, да, ти можеш да оцелееш без български, но животът ти става 100 пъти по-приятен, 100 пъти по-практичен и можеш да развиеш потенциала си. Граматика. Индивидуални. Говорене. Кристина Прогрес.